Здравейте! Аз съм Стоянов и днес ще ви запозная с две функции в работната таблица на Excel. Те са сумиране и if формула за проверяване на условия. Записваме произволни числа в клетките от A1 до A5. И след това в клетката C1 записваме знак за равенство и функцията sum. Избираме клетките от A1 до A5. След натискане на бутона Enter, функцията е изпълнена по този начин. В клетка C2, след знак за равенство, записваме формулата if, където определяме в клетка C1 за правилно всяко число, което е над 100. И когато е над 100, се записва като голямо. А когато е по-малко или равно на 100, се записва като малко. Ето по този начин се записва формулата, след което натискаме Enter и вече виждаме, че отговорът е голямо. Когато сменим числата, виждаме, че вече се сменя на малко. Благодаря ви за гледането и ще се радвам, ако последвате.